Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Крис Йонова. И това е втория епизод на GTA San Andreas, където ще минавам втората мисия. След като вече сте се запаметили в къщата на CJ, отивате ей там, на червеното кръгче. И това е мисия Райдър. Не знам как точно се превежда. Така, сега взимате ей тази кола. С Enter се взима. И отивате до квадратчето доле в картата. Така, надявам се да ме чувате. Аз поне знам пътят на Изус. Минавам директно. Така, и тук сега вече ще ви поискат да се пострижете. Слизате от колата и идвате в магазина. Така, и идвате на червеното петно, дето е. И си избирате прическа. С, стрелкичките си местите. И не избирате прическата с Enter, а с Space. Значи аз харесвам и тази прическа. Да, с брадата. Натискате отново Space, за да си я вземете. Така, и вече когато то пак ще ви изхвърля това, нацъкате Enter и то ще ви излезе. Сега тук оставяте, той сам ще излезе човекът. Сега тук си говорят, но аз не мога да го превърта, затова ще го гледаме. Да, на вас ще ви се чува, защото на мен ми е бъгнат звука. Така. Чакаме. И тук сега вече ще може да ядете. Сега ще ви покажа как точно. Така, тръгваме. Така. И пак отново идвате на червеното петно. И той вече ви пита какво искате. Горе в ляво ви е показано колко струва. С дясната стрелкичка си премествате да видите точно какви менюта има. Аз в принцип избирам това. Когато искате да си го вземете, цъкате Space. И може да си вземете колкото искате пъти, но аз вземем по две порции. Отново цъкате Enter. Дай тук малко се поскарат. Да, този с пистолет, както ви виждате. Тук вече му иска парите, защото той ми е взел прекалено много. Да, и тук той сега ни заплашва с пушка. Ние трябва да избягаме. Ох, целим. Най-добре. Ей така, качвате се в колата. И за да не ви цели, газите го и цепите. Към вкъщи. Пропуснах прекичката. Готово, стигнахме. Тук отново си говорят, но аз ще го превърна. Или то не може, добре. И тази мисия мината. Следващата мисия, че ще е в буквата С. Така, дано ви е харесало. В описанието ще има един код за оръжие да си вземете. Дано ви е харесало. И само да кажа, под всеко клипче ще има по един код. Така, дано ви е харесало. И чао, ще ме прегазиш.